сме Shadow Brothers и това е нашия първи епизод в нашия общ канал. И сега ще се представим кой какви игри ще снима и да, нека той да каже първо какво ще снима. Аз ще снимам главно Minecraft, Евротрък, Farming Simulator, Hearthstone със сигурност и може би Car Mechanic, но тя е под въпрос за сега. И за сега с това ще видим по-нататък, може, ако купим игри. Може да снимам на Лига, ще подсъкам да дадем на време, Minecraft, CSGO, но е по въпроси, всяки такива простики, Assassin's Creed, Outlast-чета и такива тъпи игрички, общо взето. И сега мислим да изиграем един Skywars като за начало. И забравихме да кажем, че сега първите дни, първите 2 седмици няма да има толкова редовно. Не само първите 2 седмици, може би до края на май месец. Да, остават 2 седмици нещо такова. До края на май месец няма да има толкова чести епизоди, защото имаме матури, защото сме 7 класи двамата и ще трябва да се подготвяме. И да. И по-точно да не са бъркати, ние не сме братя. Ние сме братовчери. Да. Така. Сега сме решили да изиграем един Skywars и нека той да ме инвайтне, аз ще приема и ще разцъкаме. И ето, пращам те. Ама не знам дали съм жойнал, защото ми излиза на мен хелп. Дай чуй. Ма не си, щом ти за хелп, значи не си. Чакай. Ето. Ето. Да, ето стана. Айде, да ходим. И сега Insane Mod ще играем, защото е по-лесен. Да. И сега ако се чудите къде сме? Отговор. Hypixel. То се го пише от човек. Добре, ето двамата сме. Сега ще поиграем малко Skywars. Аз се взимам ето и честичка. Хубаво е, то няма значение. Ако имаш някакви повтарящи айтами, даваш чули. Тук има един меч, аз взех един, вземи го. Аз ще ги бия с дървена брадва най-вероятно. Не бе, там имаш един меч, ти го сложих. Поставих ти го в другия чест. Ела тук, ела. Сега че майко мушите тръгват да идват. Мушите, тук ще сложим полшники малко. Ще се набием. Малко левели викаш? Да. Аз имам 8 блокчета, имам 16 яйчица, ако искаш. Такова. Те настрелят с лък, тъй че внимай. Аз не сдолу. Чай малко, искам само да проверя нещо. Добре, записвам. Така. Сега айде да отидем при тях да им съметнем. И дори да загубим тази игра, ние дори като губим си качваме епизодите, така че... Не като тос, как беше Алокет, Алейкет по-точно. Само уинчета. Да, той нарочно го прави. Да, той си прави монтажите. Само с епизоди целят на съседица. Мага ще падна. Ой, шит, паднах! Падна ли? Путна хама! Каре, аз съм самичък нищо. Добре, той нападал, той е много слаб на Skywars, ама се тая. Путна хама докато ходя, бе. Аз какво съм виновен? Аз съм центъра вече и не ме интересува дали ще загубим, ме интересува просто да има някакъв клип. Ама то само, май се само ти. Да. Хора, не съм аз съм брях. Хора, това ще е за епизода. Очаквайте съвсем скоро да се разцъква много яко. Когато минат матурите, в смисъл след май месец, всеки ден ще има епизоди. Със сигурност, даже и не само по един, може би по два, по три. От нас двамата, по някой път може да снимаме и двамата на Hearthstone и на всякакви простики. Да сме едно в една. Да. И благодаря, че гледахте, абонирайте се. Лайкове и това е най-важно. Коментирайте с положителен вот и шарвайте на приятели, да ставаме повече и повече. И хейтове не харесваме. Бай-бай!